хваща една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. Това въпрос направо не ми дава мира. Кой въпрос? Ли, какво искаше да ми каже майка ти? Мъртвите няма как да се обаждат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Айде тръгай, вече, че просто ми умръзна ме този простоти. Не, мира, мира. Не, виж какво, ако трябва на сила ще влача, разбираш, аз също си имам свой живот. Татко! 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 Прибарете се вкъщи, очакайте го и ако до 2-3 дни не се появи, елата отново при нас. Татко! Не искам да ме лъжиш. Аз убих майката.